I got so high, oh I can't leave. I want your body all over my mind. Your body. I got so high, I'm off my feet. We up in the clouds with the sun in our eyes. Здравейте на всички, в първия ми влог официално. Дойдохме малко да нахраним бебето и да изчезваме, да взимаме другите. Принципно трябваше да тръгнем в 6 часа, ама вече е 7:30. Без коментар. Отиваме да взимаме Благо, после Васко, Калоян и отиваме за Гърция. За Тасос. Да видим какво ще стане. Ние заминаваме за повече от 3 дни. Няма как да се съберете на утре. Come on! Какво става, Марван? То човек така се изгледа. Как е, момче? Айде, товарен си. Чак къпката за... С 2 шапки, голям. Майко. Аз казах, тръгваме за 3 дена. Напълниха ми буса. Какво правиш навънка? О, той вътре се усети. Бахте букука. Имаше малко разбира. Мизерия. Даже брат да се за да не пикне. Васко! Отваряй! Карай, бе! Отвори моите. Отварям. Души ни то! Кой пак ми звъни? Ето господина пак. Оле, не му диги по... Да! Ало. Да. Значи, брат, като влезеш в Белово, като стигаш за Юндула наляво, има една банка ОББ, аз съм точно до банката, да знаеш. Добре. Дай. Аха. Чакай леко. Ще изчезне вратата. Какво става прическа? Значи тази прическа на стена. Екстра. Интересен е. Екзотичен. Едно време я се правих на пълно. Пушкаше хората. Ай, че се почва. Да. По-спокойно нагоре. Има в ляво... Нямаше ли? Брат. Прилагателно... Да. Защото Стават бели. Още ли пътищата? Хората. Не знаеш кой карат. Айде. Приятно пътуване. Чао, мерси. Купиш нещо? Ще пикаме на авант. Не знам, бат. Не може. Брат, нашия Лукъл не е с бележка. А това не е Лукъл, това ще е. Що? Трябвам ли ти? Какво си взел? Надолу няма. После ще видим. Хайде, приятели. Не. Значи, ще видите после какво става. Ще има някакво пичета. Ще им говоря само на български. Има ли багаж? Само на български. Има ли багаж? А масаж? Значи как видя някой почвам да й говорям на български. Ама само на български ще й говоря. Ще пикат момчетата. Пишка им се. Чай сега пуша на цигара И продължаваме. Викам, видяха ми бендузите и има ли масаж? Още 10-20 минути сме на границата. Обаче трябва да взема... Welcome to Тасос! Да взема едно моече. След малко включваме от Гърция. Здравейте, днес сме с една водеща. Хълници. Да. Патрашко. Гянг, брат.
Вие как е? Няма миграцията. Пак. Аз така до мен. всяка година. Миналата година тук много се крипна, човек, защото Не, миналото година беше по-психо. караш по някакъв път, по магистралата, слизаш от магистралата, караш по някакъв нормален път, такъв вторичен, брат. И дадеш бам в тръстиките, бам, Лозен? Да те в не загроза. Дай, това ти е по-луксозен. Какъв точно си бе? Не, ме Jesus Lidl. Ей! Сигурни ли сме с това? Не. Някой провери ли дали това е за там? Добре, значи си повесме за това. Сега ще видим колко 50 евро ще ни... Аз това билет, че не мога да го фърва. Какво? Това не мога да го фърва. А какво е това? Залепи ни готово за това, че къде ни вкараха набързо. Не можахме да си вземем от това. Виждаме, ще отвиваме. Не, ще говорим. Ще говорим сега на български, ама на печетата само. Ма и на грозите ли? И на грозди. Добре, значи на всички. Айде. Какво са закъпали? Гледай, какво са закъпали? Точно пристигнахме. Момчета отидоха да вземат нещо за хапване. Малко е кочина. Трябва да оправим. В момента, който дойдат, оправяме, хапваме по най-бързия начин, да не губим време и отиме на някой супер як плаж. Първо мога да цъкнем и басейнчето. Мястото е просто... Тук какво да ви казвам. Сам ви гледайте. Очаквайте включване от плажа. Е сега. Ще ви покажа дом педали. Две педали. Стайте, бе. Айде, стайте, ходим на плаж. Аз малко трябва да заря телефона. Айде. сега. Не, виж да спите, айде, стайте. Това са двама педали. Ето, показвай. До вечера. Не иска. Не само. Си пусти саундър. Слушайте, ме. Много внимателно. Е, така съм до вечера. Има ли багаж? Хайде, бай! Аз вярвам краката до земята. Страх го от ралежите, бе! Хайде, бе! Камък, може би. Стига, бе, камък. Залеза! Първи път винаги е най-трудно, така е трудничето. Няма как да знаем с това. Ти ще споделиш нещо? Ще бе лек. Вярно. Не знам. Мен много ме е такова. Почивка малко. Почивка, да. Вътре се развиха бая страшни теми. В смисъл? За отваряници, как се случват нещата. Много хати има тук. Гледай, Е, така е. Не мога да паркираме. Половин час.
Такова е. Момчето се ядоса. Какво е газар? Сега някъде хапнем. Ще видим какво ще правим. Дало ги увече. TikTok този път не обърка. Въобще даже. Look so nice. Ей, вече видяхме приятели. Вече видяхме хора по за сес. Да, бе. Там на масата бяха ни приятели. Тасос, пазарик превреда на Тасос. Ето момчета, а тук сме. Ма накрая няма да се веде. Сега стана лошо. Децата в нас излизат наяве. Децата в нас излизат наяве. Този момент. Да. Сега се почвам. Мали има и български колички. Аз точно дете питах. Мани са тиве. Снимки, мимки се правят малко. Важното, че хапнахме. Бая добре. Ще видим сега какво ще правим утре. Трябва да се разберем. Пинем по нещо сега на басейнчето и... Колко мислите да ставам утре? Ако се легнем... то един часове. Аз ми викам, ако тръгнем рано. Ще направим някакви аларми към 10 примерно и ако не се спива, ще спи може до 11 и ще видим. Да, то поне е близко това. По една биричка и... Утре ще видим какво ще правим. Трябва да има на това кое е поше. Не ми си кой на това, бе. За скачането. Дупката. Йоу. Еко утре ми не пашим. Всички сме яко... Много ми се хвата с това. Всички сме яко изпържени. Трябва да си лягаме след малко.